Името е Емене с арабски произход има дълбоко значение. То е тясно свързано с религиозната и културната традиция. Често родителите го избират, когато искат синът им да е вярващ и уважаващ останалите. А вярата в самия себе си никога не напуска футболния път на Емен Суда. Роден в френския град Лион преди 30 години с тунизийски корени и мечта. Мечта, която още в тинеджерска възраст го води до далечна Бразилия. Прекарва го още през Франция, Тунис, Испания, Шотландия, Турция, Румъния и общо три български тима, сред които и Пирин, при това за втори път. Ако сравня двата ми престола в Пирин, сега се работи по-професионално. Надявам се, че отборът ще прави стъпки напред със всяка следваща година. И аз виждам проблемите, но се надявам, че при новия кмет ситуацията ще се подобри. Пирин като клуб и Благоевград като град заслужават да бъдат в топ 6. Аймен пристига в България за първи път през 2016 година, когато става част от Локомотив Горна Оряховица. Следва бърз трансфер в Локомотива от Пловдив и още по-бърз при Орлетата от Благоевград. За тях вкарва 3 пъти в 22 участия, но в края на сезон 2017-18 Пирин изпада. Замесен в битката за оцеляване, Благоевградският тим се оказва и през настоящия сезон. Аймен отново е тук, за да помогне. В миналите мачове допуснахме грешки, само че ние се научихме от тях и го показахме на терена. Имаше моменти, в които ни липсваше и късмета. Изгубихме точки и мачове, в които не трябваше да се случва. Да, в последния мач и шансът ни покри. Само че и самите ние бяхме готови за този резултат. Първото завъртане в шампионата вече мина, срещнахме се с всички отбори и сме готови да го направим по-още веднъж. Сезона на Пирин